Протест в защита на Боянското блато се състоя пред басейновата дирекция в центъра на София. Какви са исканията на протестиращите? Слушаме от кого? Аз съм адвокат Веселин Тончев, един от организаторите на днешния протест. Исканията ни са много елементарни. На първо място да завърши процедурата, която се влачи вече 2 години пред басейнова дирекция за определение на Боянското блато като воден обект, какъвто то винаги е било от освобождението на България насам. Второто ни искане е екосистемата Боянско блато с всички защитени видове, птици, земноводни, също да бъдат защитени по надлежния ред. Към тези въпроси отношение имат на първо място басейнова дирекция и на второ място Столична община, която също ще посетим и ще представим пред тях своите искания, защото от една страна получаваме уверения, че се движат всички необходими административни процедури, а от друга страна това, което виждаме, са опити за засипване на Боянското блато, опити за отводняване и опити за застрояване. На това искаме да попречим. Много хора са се събрали тук през сградата на басейновата дирекция в центъра на София. Те ще тръгнат в мирно шествие до сградата на Столичната община, надявайки се да не бъде позволено застрояването на Боянското блато. И то да бъде обявено за воден обект, върху който няма право да се изгражда сгради и друга инфраструктура. От центъра на София за вас предава Евелина Стоянова.